Какво става, маняци? Това е Иво. Писа ми, за какво първо беше писал? Искаш про процесор? Май съвет, да, за какъв процесор и как, нали, да се създам рендираща машина. Да, питаме за машина за рендърване. Аз ти казах съответно 5900X, нали така? Да, да. Какво ще рендърваме? Ами, YouTube видео. Така, всъщност аз изобщо не те попитах, просто без контекст, да казвам какво е best. За какво ти е това? Какво правиш, с какво се занимаваш, аз, защото няма никъде. По принцип се занимавам с строителство и в канала, който в момента, нали, си създавам, нали, реално погледнато се качват видеа, които са свързани с строителство, с моя личен проект, който е къщата ми. Започнал съм, значи, от януари месец, събирал съм суров материал цяло лято, може почти цяла година и сега в момента съм в процес на обработване на материала и качването в моя нов и много малък мод канал. Да, как ти е канал? Hashtag Free Evo. Добре, ще оставим линч долу в описанието, ако искате да го посетите, да видите нещо различно от това, което правим ние, защото нашата е по-идиотска, предполагам, че ще си по-сериозен. Ами, може би. Не знам, аз ти прати ми някакъв линк, аз гледах ново видео, някаква камера, падна, някакви неща се случиха. А, да, да, това когато си правих фитнеса в къщи, защото си направих и частен фитнес. И бях в процеса, нали, на... Той прави билд видео, ама не е да. Да, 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 да. И закачих една камера, така, Insta 360, случи. И закачих я с една вакуум лапа на стъклото, обаче беше много прахоляк и стана така, че бях назад с 6 мм обектив. Да. Браво. Дъното процесора, рамта, видеокартата и харда от тука влизат тук, заедно с ново захранване, защото това захранване може би ми е набор. Предполагам. Не знам, помня, че си... Не. Не, не ми е набор. Не, не знам изобщо каква възраст е. Това захранване, Кулен Мастър, правиха такива захранвания преди повече от 10 години. Да, аз съм на 20 с мен. Нали, едва ли да се кажа. Сега, филма е, че ти ще си го правиш сам. Аз само ще насочвам кое, къде, какво, защо. И ще давам някой, както един приятел обича да ги нарича, пенизи. Окей. Сега, това нещо трябва да се разхвърли. Захвърлянето няма така рано да го вади, защото... Изобщо, няма. Да, предполагам, че ще се остане. Ние между другото събрахме извадени отверки, не? Както ли? Естествено. Започвам. Да ти кажа. Дойде и момента да активираш компютъра си или лаптопа с официален Windows 10 Pro. В cdkioffers.com, страницата, която ние ползваме вече от година, за да активираме всички наши компютъри билдове, може да си вземеш оригинален Windows ключ само за 12 евро. Използвайки линка в описанието, ще видиш, че цената му е около 16 евро. Но в кошницата ще видиш поле, в което да въведеш промокода. Там с Set25 ще намалиш цената от 16 на 12 евро. А за тези от вас, които имат нужда от офис пакет за училище или работа, има също и Office 2019 Pro ключове. И отново, можеш да използваш същия промокод SET25 и да го намалиш на 34 евро. Използвай сега код SET25 и вземи Windows 10 Pro и Office 2019 Pro с 25% намаление. Всички линкове ще намериш долу в описанието. Да. Вади видеокартата. Интернет инструменти, първо си. Та от 5 часа. Код фаниш, ръгай, блъскай. Няма страшно, не са толкова чупливи. Написай експреса от горната страна. Да, видях го. Да, това трябва да го натиснеш. Много башка же в фитнеса, човек, ръцете са много големи. Няма как. Не, просто там работа, че отварянето ми се струва, че не е малко. Не си нарагвай дъното с отверката. Ще го натисна да видиш, че съм човек. Добър човек. Това какво беше сега? Това е на AMD 570-ката Red Dragon. Никога не е купала? Не, изобщо. Още 6 имам такива, които смятам и мерда някъде. Нали за окрасна сцена, преди да, как да, ги да, ползвах да. При нашата. Сега, разкачай всичко по дъното. Предполагам, че с охлаждането трябва да започна, защото е... Не, охлаждането да се седи. То, какво ще го потипаш? Ами да, добре. Това всъщност какво е? Кое е? Gaming Catch дъно. MSI. Да. Трябва да е. Охлаждането е наистина стабилно. Мисля, че това беше U12. А. А. Да. Нещо 12, да. Нещо трябва. Тук имаш... Аз не случи направо го сванем без да варим. Направо, да. Да, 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 трябва да мажем паста иначе. Тогава ще намах. Ще стигне ли всичко? Кое дали ще стигне? Всичко стига. Това не е NHD 15-ка. NHD 15-ката е голямо колкото това дъно. Почти. Да, не. Като един истински строител. Нале? Да, е върти, натискай да изтървеш нещо, няма проблем. Ето магнит ме идеално. Чай сега да видим другата кутия, където ти. Колко един дъмбел горе-долу? Вола.
Сега, чак пак да е красиво. Завези си въпрос на гледна точка. Това се е цяла химия, човек. Готов си. Чай са. Не, не подат кабочета, моля за, че са грозни. Позвал не е черните. До, ей, верно е. Сега шежът е по... Не, има достатъчно място в тази кутия, че не може да се пъхнеше. Така това. Добре, пасва това да ме. Мен въпросът ми е, защо вентилаторите са така. Вентилаторите ще трябва да ги обърнем. А, да, може да са неправилно, ще съм ги слагал аз. Виж, от сам на сам. Сега, обяснявам, вентилаторът е от частта, в която ти е самата перка закачена, от тук смуча въздух. Тоест в момента въздухът, който влиза, се блъсква и да. Нищо не прави. Да, още да. Се. Сега ще прави нещо. Сега прави нещо, да. По-тай пасивно мое направи. Не. Край, не и този процесор. Ако беше Ryzen 3, никакъв проблем. Сега кейбл менеджмент няма така рано, се правиш. Добре. Или ако обичаш да вързваш кабели, ще си ги вържиш. Малко по-силно, с по-силно напрежение, така мога да вързвам кабели. Тия, не да знам, ще се пробваме. Евентуално може би ще се наложи твоето съдействие, ако не се справим добре. Сега ще го правим. Това има ли вътрешно тази? Няма. Май. Поне аз не виждам. Няма. Еми, няма да имаш Type-C на предния панел. Чая да те разпаковам. Е, тук имам едно, обаче, банка не знам защо така нещо не мога да навия, което е до буксата на вентилатора. Пробвах и нещо не се навика, като трябва и Коста, го изварих. Човек. Как така? Не се навика, като трябва. Не си го натиснал достатъчно силно. Или може на криво се е хванал резбата. Сигурно. Това ще го видим. Show us your magic. Тук е долу нищо няма да фаниш. Въртим по посока на часовниковата стрелка, ако не знаете, така се завиват вълчета. Що си гръб, а не ти там? Да мога да имам по-добър ъгъл на виждане. Така, направихме всичко, сега трябва да ти вържим за храната, което аз забрах къде. А, ето. А вентилаторите ги обърнем ли? Вентилаторите се обръщат изключително лесно на това охлаждане, тук имаш ни щипки. Много предснявам нещо. И добре вързваме. Изи е, проблема е като изгубиш някои от тия скобички, защото Noctua ги продават отделно, но понеже сме в България, както знаеш, нещата се доставят изключително бързо и адекватно до тук. За това само ползвам Amazon, да ти кажа честно. Еми понякога Amazon и по манасетия, така ли седяха или така? Така седяха. Така седяха. Включително лесно. Чакай! Мълчи. Тишината е здраве, нали знаеш? Добре, аз съм прост и ги вкарах някъде трябва и си намушках пръста, но няма значение. Какви жертви се правя? Си охлаждаш така. Да, отвътре. Виж сега, веднъж пръста ми искаше да падне и тогава не можах да намеря хирург, който да ме го зашие в цял Бургас. Между другото, нашата здравна система е уникална. Мисля, че всички в тази стая могат да го потвърдят. Аз не мога, не ми се налагало да използвам. Не се налагало да тишат пръста по средата на дно. Не знаеш, като го направиш един път, втория път е също толкова трудно. С това сме готови, сега трябва да вкарваме захранването, той трябва да се вържи кабелите и трябва да направим кейбъл менеджмент, след което ще вкарваме картата. Забрахме хард диска в предната кутия. Да. Е, ще го извадя. Страшно. Чай се. Що има хард диск? Еми харда е за да трупам суров материал, в случай евентуално, нали? Реално, погледнато, всичко, което свалям от карти и от някакви камери, отива на харда. 16 терабайта на Western Digital Gold. Абсолютно си, брат! Ние още двамата с тебе нямаме толкова. А пък, иначе реално погледнато, работя в на Samsung 970 Pro M2, нали, към дъното, 1 терабайт. И реално там е абсолютно всичко и там се движат. Имаш един хард диск 16 терабайта. Да, един хард диск 16 терабайта. Не знам, мисля, че 1000... Нещо. Не, 1100 ли беше, 1200 нещо такова. Човека, парите ги няма за нищо. Къде сме тръгнали? Ако ти гръби в този деня. Моля? Ако ти умре, той... Ти нормален, не знаеш каква гаранция има тия хард дисковете. Ако този хард диск гръмне, ще гръмне аз. Да, съгласен съм с него. Човек, индустриалните, понеже аз съм се интересувал, съм се изключил много и съм работил и с сървърна техника.
в сървърната техника, човек, ти може да имаш много... Имаш един хард диск, който ти е примерно Western Digital Red, ако не се лъжа, че вените им бяха като... като... Май се бъдаха по-ниския клас. Ами те са по-нисък клас, да, но пак са сървър грейд. Тоест да. Там пак имаш, имаш гаранция, освен на хард диска, имаш и гаранция от Western Digital специално за рекавери на данните, които са били на този хард диск. В мисля, че колко бяха? 5-6 години? 5. Знам, че Seagate дават 7. Мисля, че имам 5 на това. Ами... Квото и да, квото и да стане, ще стане. Значи, единствен вариант да убия този хард е с тежък удар или нещо такова. По начин, който го използвам, едва ли. Това ти е PCI Express кабел. Предполагам, знаеш, той влиза тук, влиза в захранването. На захраненията, по принцип, на повечето хубави захранения се пише кой кабел, кой край за къде. Това е PSU, т.е. влиза в PSU-то. Тук пише PCI Express, следователно влиза в PCI Express слота на PSU-то. Е, тук имате... Вижте, CPU, PCI Express, няма как да ги объркате. Има как да ги объркате умишлено. Нали? Сега, защо се вкарваме кабелите предварително в захранването? Защото като се вкарвате захранването, ще ви е трудно да се вкарвате кабелите в него. Не ще се сети. Не, защото съм виждал, виждал съм в мега много билд видеа, особено на Linus Tech Tips, това нямам идея защо го правят. Вкарват захранването и после почват да нареждат кабелите, което за мен е много умен. Ти си много умен. В твоята кутия, в твоята кутия е различно. Защото имаш пълен достъп до захранването. Ай, кажи ми, Фей, той е топус, където имаш и хард диск кейдж срещу него. Чай, сега ще го обърна да видиш. Където имаш и хард диск кейдж, е тук. Къде ще се навреш ръката, че да вкараш кабелите? Нали? Ай сега. Това ли е? Всичко ли е сложено? Мисля, че всичко е сложено. Два за CPU. Но парите искат труда да се изкарват. Не е, е така лесно. Много ясно. И така, това ми е за харда. Но трябва ти още един кабел за процесор. Що бе? Защото, ето. Защото процесорът е 8 плюс 4. Така, да, дъното ти го позволява. Не ще ти трябва, но ако решиш да правиш нещо, ако се натовари повече, е хубаво да има къде си дръпнат. Power. Не, че ще стане нещо. Последно ходих във Варна долара, колко на едно дъно на Asus, което имаше 18 фази. Не ви трябва 18 фази на дъно. Това е много умно, освен ако не колкото за течен азот, за което ако го правите, изобщо не трябва да гледате това видео. Сега. Може да го вкараш с вентилатора надолу, за да може да се смучи въздух отдолу. Добре. Предполагам това да правим на начин. Да. Защото за първи път. Вкарвам. Добре. Тук долу. Вкарваш специално това там. Да, тук долу. Чай, сега ще го дигна. Е, що, можеш? И ти трябват е тия болчета. Да си го завиш. Ти е, бутни го, натисни го. Е, тук, да, тук, тук, тук. Само, че тук не вижда. А, не, тук, тук горе. Да, давай. Ти си. Не кучки са? Мерси, като хирурзи. Тук малко е така. Не го стягай напълно да може да завиш останалите дупки. Да, проси. Взял си нископрофил на рампане, защото да може да ти влезе в охлаждането. Smart decision. Thank you. Сега тук има антисаг бракет, който е абсолютно безполезен. Това е, може би, най-новата и най-тъпа гимика, която са прави, но са прави. Но да лез. Да има. Да има. По-хубаво да има желязо, колкото да няма желязо. Те не кива. После какво правим? На вторично. Да ги убере евентуално с... нормално? Няма значение, не можеш да ги превъртиш. Не дей да го казваш това нещо. Е, добре, да не превъртя. Защото на харда вече една от четирите е... Няма значение. Това хард, аз не знам защо още го завиваш, аз ползвам двойно залепващо тиксо. Много мъжко. Сега, индустриално двойно залепващо тиксо, но не е с двойно залепващо тиксо. Оф. Чай да свалим това. Не го махме направо цели. Малкия хард диск. Право сваля долу кутията. Много е малък. Няма проблем, брат. Очаквай да е 16-ти по-голям. Ебо, очаквай да е по-дебел. Но като го наложиш до видеокартата, реално погледнато, не е толкова малък. Ете карта е малка. Да. Okay. Това ти е hard disk cage-а, предполагам знаеш как работи. Къс ми анкът, трябва да ми бомбата.
Не, трябва да извадиш, чакай. А, чекмедже ли? Извад, да, ясно, ясно. Завид. Вадиш, слагаш, правиш, струваш. А, кой рад да го сложа само? Горния или горния? Няма значение. Да, ще работи една. Абе, нямаме SATA Power, чакай. Ага. SATA, не SATA Power, нямаме DATA. И ако кабела не беше червен, ще бъде много хубаво. Много ви. Само две. Не би трябва. Пресно трябва да стане три. Но уви, не. Как каза? Индустриално дабл тейк тиксо. Да. Много яко. Солюшен. Да. 45 кг на квадратен метър. Много е добро. Превазваме на вкъщи, който ми държи предите на залепен с такова. Какво е проблема? Че е много голям хард диск. Това, което ми че е същия, а не е същия. Не, слагай го така, че. Така ли? Да. Добре. Дали ще да, слагам, дали аз даже болше така ще не слагам. Да не терезам, тук или тук? Не, горе трябва да е, защото в принцип трябва да е така. Да, все пак има разлика. По принцип. Не, има разлика в монтажа, в монтажните елементи. И кои болтове ползваме, предполагам тези? Точно така. Кои това не знам? Коразбата е малка, ще се разшири. Нали? Както стана в страничните отвори. Примерно. Да. А, добре, обаче трябва да дадеш бълна за лепщите. Аз имам колко се да, в мистериозния шкаф, в който излизат неща, които не съм знаел, че имаш. Това, това не е ли от моите? Да, аз си купувам такова. Е, това е много яко. Чакай се. Чуй се, евентуално, ако изместим отвора по-напред, дали няма да се случи? В другите отвори да го вържим. Дали ще има възможност да влезе по-навътре? То ще влезе по-навътре, няма за какво такова ще... Да, ако влезе по-навътре, няма място отзад. Така ли ще става? Да. Проблема си? Вижда си пръста. Освен това. Слагаш двойно за лепта. Точно така. От най-хубавото. Висококачествено. Ще сложим и другата страна. Не, защото това няма да държим, да има симетра. Ще има дразни такива работи. И сега ще го отрежа на кирпо много ясно. За да няма симетрия. Да, защото... Ще бъде визибъл. Да. Извади си един въпрек. Ако можеш да го пласираш веднага. В принцип. Не беше лошо, обаче тия мимове почват да ме дразнат. Ти гледаш ли Netflix? Скоро не съм. По-своените се прави гледам телевизия, защото съм... Уплътнявам се времето с много други неща. Ага. Трябва да стана в 5, тренирам, подготвям за работа, отивам си из обектите. И след това се прибирам и почвам да обработвам файловете, които съм събирал през годината. И после лягам пак също. Ето един пример за хелти човек. Той става в 5, аз лягам в 5. Сега друг е проблема, че нали, аз спя по 3 часа на ден. Но кой как ти ще го направи? Точно. Готово. Няма да мръдне. Гузене. Достатъчно. Някой много офроуд с него, затова че... Сега ще оставя ти да си включиш всичко, аз просто само ще ги привриш. Вържа. Най-важното нещо за кейбъл менеджмента... Е скрито. Да. От тази нататък вече... Кой къде ги вързва, аз примерно си ги вързвам така, че да знам кой къде отива и къде е било и къде трябва да бъде. Защото се разгубявам компютъра всеки ден, буквално. Ти имаш много готини велкрата. Които всъщност не са много готови, не са ужасни. Тогава си го сгуби контра веднъж хубаво, за да не се налага сега да го правиш. Така, само ще напомня, че тестовете, които правим, се правят на моят компютър, не на твоя. Така че, shut up, маняк. Ако не си сигурен в моите способности, да разбирам. Не, въпросът е къде да ги вързвам, защото ви това мога да прикарам кабел към дъното. Да, абсолютно. През отвора. Той или... Не, може би горния. Горе. И то е горния, няма значение. Еднакво се работят. Ами няма да е горния, защото кабел не стига. Да, как не стига? Не така. Ти вот. Кликна. Браво. Тая кутия, ушки ми има място за поставяне на вертикална GPU, но всъщност няма. Какво остана? Видеокабел? Ми... И останалите кабели.
Сега, оправихме кейбъл менеджмента, прекарва се всичките кабели, аз само вързах отзаде. Той сам? Той си прекарва всичките кабели. Аз се състирах с моите малки ръчички. И какво да ви кажа? Доста клин. Отзаде не е толкова клин, но е достатъчно, че да се затвори... Не, това го направи тази. Но е достатъчно клин, че да се затвори задния панел без никакъв проблем, без да хлопа, защото както знаете, на тази кутия, защото ми правили ревю, видеото мога видите в канала, панелите са с магнит. Което не е много хубаво. А, става, са, добре. Падат си, да. Общо взето, да. Научи го преди два дни, това нещо. По случайност. Реших да разгледам кутията. Аз бях сгубил конфигурация за около 7000 лева вътре и кутиите почнаха хлопат в колата. Към... Не е много яко. Тъй, може да сложиш видеокартата. Да. Да славам ли задника пак в момента или няма? Не, няма. Добре. Той ще падне. Да, аз. При обръщането. Айде да ти дрем масичката. Ще остава. А, тя тази маса е съсипана отдавна. Тук имаш блочета за видеокартата и за ета планка. Антените няма нужда да си слагаш сега. Да, при транспорта не стане пал. Запали. Ами аз мисля, реално в момента следващия ми апгрейд, който смятам да направя на тази кутия, е да сложа нещо, което да е основно, да не е гейминг, смисъл евентуално да е някакво квадро евентуално да сложиш, ще видим. Квадро, човек по-хубаво се вземи 3090-ка вместо квадро, честно ти казвам. Дали? Много съм. Не знам. Не, аз реално погледнато съм си мислил за RTX 8000, голям FSMT 48 гигабайта. За какво си? Не знам, просто макет, аз съм максималист. И аз съм максималист, но тази карта е абсолютно умна. Тази карта е тотално безсмислена. Ти си максимално на карта. Чакай де човек, едно по едно. Степ бай степ. В момента не е активен, работи. Какъв процесор аз съм? Ryzen 9 3900XT. XT? Не е ли 5900X? Не, взех 3900XT, защото просто нямах възможност. Не, че нямаш и в Амазон не могах да ми го пратят. Нямах го. Поръчах първо 5000, но нямаш. Има. Има. Штак. Сега ще натисна, слагай болчетата, ръгаме му кабелите и се надяваме да тръгне. Ако не тръгне, няма тръгне. Даже и филмора има. А защо не Вегас или... Значи по принцип първоначално тръгнах с Adobe. В момента в който започна да помагам на... Да? Бившата ми, с нейния YouTube канал. Но обаче там работа, че Adobe-то се стори много трудно за работа. На нея ли? На нея. Защото аз реално бях само задкулисен играч. И тя реши да ползва Filmora. И в процеса, сега като ползваш Filmora, аз се научи да я ползвам покрай нея. Но по принцип имах огромно желание да работя с Adobe, но... Поне Vegas видео, може. Ами ще започна да експериментирам. Започна да експериментирам. Но всички ползват Adobe. В момента, понеже сме умни, ползваме Adobe Effects. По-важното ми нещо е да се науча да правя тъмнелови, защото... Но съм взлеят към това, брат. Photoshop. Ами, ако си кажа, че исках да правя тъмнеловите, е много смешен. Ами, правя скриншот на телефона и почва да се добавя някакви работи на Instagram приложението и оттам го свалям. Скриншотвам го от Instagram и го свалям на кредитера. Много зле. Мастър план. Ами, импровизирам. Обоясно. Сега, дай да извадим един кабел да видим дали ще запаля. Много, много празно тук бе, човек. Причина на мини направо картата, дъното в момента. Еми, дъното няма картата. Ми добре, също тук е едно водно. Е, то, водно не искам да свалям, човек. Що е? Да, да вземи да пи. Който спи вода. От тази гледна точка го казвам. Спи вода. Който ти кажа, човек, моето водно се обезвъздушава една седмица. О, видя. Що му няма, аз сега първо разговарях наскоро. Сега търсим кабел. Там е кабел. А, за храната. Аз нямам, аз чак да взем, но нямам, защото аз вкъщи съм. В кутията на захранването имаш. Така ли? Защото вкъщи съм с UPS. Абсолютно всичко съм си прекарал, цялата къща ми е с UPS система, много добре човек. Взех си огромен 2 кВт и половина UPS. Стига ли за всичко? Ами не, за офиса съм си направил. Вързал съм го, значи таблото, където са ми предпазителите. Имам кабел, който реално мост някакъв, който ми преминава UPS-а. Защото там имам контакт, който е вход и изход. UPS захранва от централната система. И после вече евентуално UPS-а вкарва към системата, която е на къщата. И офиса и хола ми, където са ми телевизорите, където са ми оборудванията. Тока е от през UPS-а, който е, нали, постоянно стабилен и няма фалове. Аз вкъщи, понеже от една сделка преди време ми останаха 14 UPS-а. Майко. Изнасяхме един офис. Много. И на всеки ми контакт съм с отделен UPS по киловатт и половина. Да има. Добре, да. Ти къде ги държиш евентуално тези UPS? Те ли са много големи? Те са...
Е, как бе, моят дето е 2.2 на APC черния, двойния, колкото е тая кутия, колкото е тая кутия черния. Колкото е това, човек? А стигаш, каква батерия има вътре? Те са от тия най-евтините, човек, те са на... Китайски, нека? На TurboX тия, да, верно са китайски, те са марка на техномарката, ако не се лъжа, но вършат работа. Плесове ли бяха? Не знам, някои от тия големите вериги имаше така марка. Добре, дай дистанционно за телевизор. Сега ще сваля тоя панел. Ей, най-хубата работа ти е направи. Ето, ако във външния ти го оставям, като се предрежда във вас да си го свалиш. Ага, взимай се надрежда колата нещо. Ай, включвай го да видим дали ще тръгне. Еми, момента на истината наближава. Дали? Еми да. Power. Добре, запаля. Без да пищи нищо. Не ти нямаш пищалка. Нямам. Не. Много ли май имаш? Не беше вързано. Така. Всичко е вързано. Кой да съм вързан? Абе... Имаме кой си? Май. Ето е, даже тръгна. Май, тъй си мисля. Приятно. Може, да. Тръгна. Его е, запаля. Тако ти има една маника също. Мисля, че бях показал в видеото, е това. И така отгоре може да слагаш за по-лесен достъп. Вентилатор, стараваш ти глупости. Може да си криеш пари. Примерно. Няма да стигне мястото. И аз така си мисля. Просто да го кажа. Не искаш ли ти да флексваш? Да, да. Между другото, ако искаш водно, точно в такава кутия преди един месец направих водно с един 360 мм радиатор. Okay. Добре, този вентилатор с този радиатор, предполагам, че е преди добра работа. Да, бе, казвам само, ако искаш газария, нали? Не, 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 както виждам, не съм по лампички, не съм по тея... Защото каза, че си максималист. Е, да, но те са лампички, аз съм максималист на Power. Не, бе, то може да е индустриално водно. Така ли? Готвено, чевни тръби, без лампички, чевни тръби, хромирани фитинги, ще стане. Ти каза не да пи. Няма пи. Няма? Няма. Добре. Директно към водопровода ще го вържим. А, добре. И това е. Сега това е компютър за обработка. Виждам филмове. Може да изтриеш или да изтрием сега. Не знам. Следващия път ще се губиш ли изцялата? Моля? Може ли вече сам да се губиш без? Ако е същата... Същата, в смисъл, нали... Конструкция, не конструкция, като му кажа. Кутия. Ако същата кутия. Същата кутия със същите части вътре, да, бих могъл, защото вече веднъж съм го видял, всичко съм запечатал тук. И ще го действам. Това е друга кутия, да е пак е подобно. Същата работа. Да, да, това да. Е абсолютно най-стандартният възможен вариант. Сега това е малко по-различно, тъй като това е dual chamber. Това е малко по-различно. Да, да толкова, как да ти кажа, пенисчийско. Затова не бих пипнал. Няма да съм да имам коража и сме останеш да не го плескам, защото гледам колко е красиво, днес да не прецакам. То както си го измислиш. Аз съм грош. Толкова да е толкова по-сран. Да, се коментира. Но той се знае. Моя вече изглежда добре. Даже RGB-то ми работи както трябва. Твоя контра, кури. Кацов съм. Даре, нищо не съм. Те всички знаят, той е в медиите. Хубаво стане. Сега, толкова компютър ще се ползва за работа, не, няма RGB-та, няма излишни глупости в него, както ти каза. Да. Да. Е, евентуално, защото ще видим. Евентуално ще сложиш още ни хард диск. Не, карт, не, но не, следващата ми стъпка, евентуално може и нова видеокарта. Това беше всичко за това видео, пичове. Надявам се това да ви е харесало. Ако не, може да давате ни лайк. Ако не ви е харесало, може да давате ни лайк. Ако ви е харесало, пак може да давате ни лайк. Ако искате да гледате цялото видео. Ако искате да гледате цялото видео без кътовете, които сме правили, без цензурата, която сме се наложили, може да гледате с голд абонамент в нашия канал, в сета план Uncut. А от тогава може да се абонирате за канала Иво, към който ще има линкче долу в описанието. Хаштаг Free Evo. Точно така, линк долу в описанието. И се надявам това да е бил приятен експеримент за тебе. Много. Да имаш огромно удоволствие, запознаваш нови хора, готини. Да, благодарим. Ще се върнем да пием някой път. Няма проблем. Също така... Да, прием, ще излезем този път. Ще ходим на... Като му правим водно. Да, като ти правим водно. Значи не знаеш. Не се представя. Също така може да последите в социалните мрежи, Instagram, Facebook и Discord. Твой Instagram. Хаштаг Free Evo. Да, слагаме долу в описанието. Хаштаг символ или се пише списал? Искаш ли историята за това? Давай, казвай. Не, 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 не. Това ще е фанката, няма става, ще малко ще. Добре, добре, значи историята реално е така. Бившата ми жена е бодибилдър и когато съм участвал в нейните видеа, защото тя е доста така стабилна, и всичките нейни фенови казваха: Ивайло, ако нещо не е наред, само ни намигни. Едно от видеята, просто аз бях си спринтирал и три емоджита, нали, с намигване и писах, нали, help please. И само го показах така лекичко към края на видеото. И от тогава нататък тръгна и хаштаг, освободете Иво, при Иво, при Иво. И оттам ми тръгна името. Аз слушах, защото това звучи се едно... Освободете Иво. Да. Има обаче сега в момента, както ставам сингъл, вече съм... Реално съм при Иво. Свободен Иво. Хаштаг Иво и да.
Това е найс. Файнали. Това е найс. Това остава в анкета или? Това е истината. Ще видим. Е така, благодаря, че гледахте това видео, пичове. Аз бях Ванк Тоцета План, това беше Иво. Чао, чао.